Столичната организация на Българския червен кръст с демонстрации за Световния ден на първата помощ. Своята дейност представиха доброволците от Българския младежки червен кръст и младежкия авариен екип, от доброволния екип за реакция при бедствия, аварии и кризи, Университетския авариен спасителен отряд и Планинската спасителна служба на БЧК. А в 12 на обяд участниците в демонстрациите се хванаха за ръце и направиха традиционната за този ден жива верига на първата помощ. Тя символизира признателността към доброволците, хората обучени да оказват първа помощ и тези помогнали при спешни инциденти и в хуманитарни мисии.